Здравейте, казвам се Мариан Байрев и съм собственик на онлайн магазин Заропо. Вече повече от 12 години работим в сферата на онлайн продажбите. А днес зад нас стои екип от професионалисти. От маркетинг и продуктов мениджмънт до складови служители, опаковчици и оператори. През годините нашата складова база се разрасна от 100 до над 4000 квадратни метра. Работим с модерна техника и системи, с цел да гарантираме бърза и точна обработка на всяка поръчка. Нашата мисия, като директен вносител, винаги е била една – да предложим продукти на едни от най-ниските цени на пазара, без това да означава компромис с качеството. Благодарим ви за доверието. Вие сте част от нашето развитие.